СИП училищен фотолитопис е създаден в началото на учебната 2011-2012 година по идея на госпожа Вълева, директор на училището с продължителност един учебен час 40 минути. Съвременните технологии позволяват архивирането на всички значими събития да се осъществи по нов начин, чрез фотолитопис, който ще съхрани архива на училището през годините. Целта на СИП е учениците да се запознаят със значението на архивирането чрез описание, снимки или видеоалбуми. Включва ученици от всички класове с изявен интерес към фотографията и с творчески интереси. Всеки представител ще архивира най-емоционалните и важните мероприятия на класа. Представяйки своите архиви, СИП ще обобщи и изработи общ фотолитопис на училището за 2011-2012 учебна година. Ще изработим табла с най-интересните снимки за годината. Осмокласници ще изработят фотоалбум на класовете, с които ще зарадваме всеки завършващ осмокласник. СИП по училищен фотолитопис ще даде възможност на учениците, които имат желание да се занимават с изработване на медийни продукти, да се включват и изявяват творческите си заложби. Ще помогне за създаване на рекламни продукти за училището, подреждане архива по направления. Учениците от 7 клас ще имат възможността да продължат работата си по изработване на видеоклипове и рекламни материали. Първият реализиран проект на СИП училищен фотолитопис е фотолитописният албум "Довиждане лято". В него всеки член на екипа описа впечатленията на неговия клас и потвърдиха със снимков материал. Фотоалбума намериха достойно място наградените в различни конкурси. Дава се точен брой на участвалите в карнавала ученици и учители. В него намериха своето място в публикациите и в пресата. Новия проект, по който работихме паралелно с карнавала, е извънкласна и извънучилищна дейност за периода 15 септември 2011 – 6 февруари 2012 година. В него са архивирани с материали всички проведени мероприятия в училище, отразени от членовете на СИП и от победителите в различните конкурси. След редактиране, проектът се отпечатва от екипа. В момента работим по третия проект – извънкласна и извънучилищна дейност за периода 6 февруари 2012 – 15 юни 2012. На 17 февруари 2012 година се случи едно уникално събитие за нашия ЦИП и за нашето училище. За нас бе голямо удоволствие да обявим първото предаване "Среща в моето училище" на студио "Училищен фотолитопис". Всяко предаване в студиото ще започва с логото. То става запазена марка и на нашата страница във Фейсбук. Целта на студио "Училищен фотолитопис" е да създава уникални предавания за уникални хора. Надяваме се да се срещнем с много реализирани се в професията си бивши ученици на училището. Екипа на студиото ни, за разлика от другите предавания, е отворен. Всеки ученик от нашето училище може да бъде сценарист. При нас всичко е спонтанно. Екипът на студиото и предаването изготвят видеопортрет на госта и обединяват зададените въпроси към госта, считайки, че ще бъдат интересни за публиката. Поканени са всички ученици и специалните гости, бивши класни ръководители, учители на госта. На стената ни във Фейсбук се качват материали за всеки настоящ празник. Целта ни е нашата страница да е полезна за учениците, да ги мотивира да четат разнообразни и поучителни материали.
С голямо удоволствие и радост на 17 февруари 2012 година в 12:30 часа посрещнахме първия си гост в предаването "Среща в моето училище" Десислава Недялкова, участничка в предаването на шоуто на Слави по BTV "Умна и красива". Естествено приятел на страницата на студио "Училищен фотолетопис" във Фейсбук. Виртуалната покана, с която каним гостите, е авторска и приемана от поканените с голямо удоволствие. Отговорът на поканения гост пристига по електронен начин в страницата ни. Учениците и екипа имат възможност да задават въпроси, да споделят мнения за госта, ако го познават лично. Предлагаме да се отправят пожелания към госта под формата на текст или клип. Тях ние ще включим в самата среща. Екипа подготвя по едно предаване на месец и събира снимков и видеоматериал за следващото. Гост на последното ни предаване през месец юни ще бъде директора на училището госпожа Вълева. На тази среща ще подарим за съхранение трите ни реализирани летописни фотолетописни проекти и видео и снимков материал за студиото. Приятелите ни във Фейсбук за сега са 480. Очакваме още. Ще се радваме страницата ни във Фейсбук да стане любима за всички ученици. Мястото, където се обменят позитивни идеи и виждания. Бъдете наши приятели. Очакваме ви. Страницата на нашето студио "Фотолетопис" може да намерите във Фейсбук на адрес. Очакваме много нови приятели!